Здравейте, аз съм Иван Иванов, нов съм в Майнкрафт. Ще играя с него. Не знам какво да кажа. Строя си къщата и първо, такъв съм добър. Слагам на един път две копчета. Опа, свършвам дървото. Още дървото. Все още не ми е свършило дървото. Още 45. 45. Аз ти го дадах всичкото на тебе. Аз слагам по едно купче. Нека тебе бързак. Аз съм с 6. Всички ми логи. Човек, аз ще го хвърля, ти да построиш останалото, което... Ето ти го хвърлям. Аз почти съм огладнял. Не може да стане този покрив. Може? Не казвам. Няма мога. Нямам брал. Има. Сти хора, ние играем на креатив, а вижте какво имаме. Все още ние може някой ден да тръгнем да търсим диаманти или злато или такива айрани и такива работи. Вие ги знаете. Да. А, да. Тоест, след малко може да се присъедини един друг човек да играе с нас. Арбе, ти тръгна ли за дърво? Да. Ако искаш. Да, построим легла. Да, ние ще строим. Но не знам той кога ще дойде, той е Ник. Да. Колко дърво имаш? Колко дърво имаш? И сега. Чак, чак, аз пиша една команда. Не, да си ком, да се промена времето. Как ще става? Set time off. Вече. Колко дърво ти остана? Не би трябвало. Дами и господа, за сега това ще ни е къщата. Да, за сега. Но като дойдат другите двама, може да я построим 4-етажна къща. Защото ние ще сме 4 човека. Добре? Ето, има още. Друго нямам.
Чакай, че то няма 20 минути. Чао, бе! Ако ви е харесал този видеоклип, коментирайте, оценявайте, харесвайте, лайкове, абониране и чао!